Националистическото консервативно-парламентарно мнозинство в Унгария прие нов закон, с който се забранява юридическата промяна на пола. Законопроектът бе подкрепен от 133 депутати от Коалицията на премиера Виктор Орбан. При гласуването 199 местното държавно събрание против се обявиха 55, а 4-ма се въздържаха. Очаква се президентът Януш Адер да подпише закона и той да влезе в сила. Според гласувания закон, в личните документи на унгарските граждани за напред ще има графа «ПОЛ ПО РАЖДАНЕ» вместо само думичката «ПОЛ». Юридическата промяна на пола не е разрешена даже при промяна на пола с медицинска намеса. Бърза реакция срещу законотворците в Унгария дойде от редица западни неправителствени организации и тамошното гей общество. Те призоваха Конституционният съд на Унгария да разгледа и отмени закона. Нещо, което суверенна Унгария отказва да направи при първоначална информация.